Асаламу алейкум, рахметуллахи, уабарекатуху, мили деца! Спомняте ли се какво говорихме предишния урок? Аз да ви припомня, говорихме за уважението към родителите. Казахме, че те са важна част от живота ни и трябва да се грижим за тях. След родителите деца, едни от най-важните хора в живота са роднините. Затова Аллаху Тяля повелява да се отнасяме добре с тях. Доброто отношение с тях е една от делата, които Аллаху Тяля обича. Аллаху Тяля в Корана казва: И отдавай на роднината правото му и на нуждаещия се и на пътника. Това е най-доброто за онези, които искат да видят лика на Аллах. Те са сполучилите. Доброто отношение към роднините носи берекет в богатството на вярващия. Пратеника Мухаммед, саляллаху алейхи васелем, казва: Който иска да се увеличи препитанието му и да се удължи живота му, нека поддържа роднинските си връзки. Мили деца, има определени задължения и отговорности, които трябва да съблюдаваме към роднините си. Да се отнасяме с уважение. Да ги посещаваме редовно. Да им помагаме, когато имат потребност. Да пазим тайните им. Да не злословим по техен адрес. Да правим дуа за тях. Да отидем на погребението им, когато починат. Деца, не трябва да разваляме добрите си отношения с роднините си, защото това ще стане причина за гнева на Аллах. И в отвъдния живот има опасност да не влезем в градините на дженета. Всевишният Аллах в Корана казва: И бойте се от Аллах, с чието име се умолявате един друг. И от прекъсване на кръвните родства. Деца, както уважаваме родителите си, така трябва да уважаваме и роднините си, защото те също са част от нашето семейство. Ес-саляму алейкум ва рахметуллахи ва баракатуху.